Здравейте, поздравители от YouTube, аз съм моето БГ, тук с мене Гален. Да. И сега ще играем пак на мапа на Гален. Този път той вече аз съм в моят клуб, само че няма да играем с мен. Видите как е. Давам си спаунтон и си изключвам музиката. И махам дъжда. Феркани, аз мога да ти помагам. И между другото не, аз не съм съвсем така. Мога да си помагам, защото в момента съм на мапа си и го играя на където, защото това също ще моя. И сега мога да ти помогна какво да направиш и къде има айтем. Искаш ли? Да ти помогна, искаш ли? Това става те. Ябълка. Лера. Не съм тук. Така ме лаги, че аз си изключен от глупост. Така, тук съм само да се спра тези нещата на работата. 3, 2, 1. Опа, чакай. Yeah, baby. Пак ли падна? Не. Дано. Ти искаш да падна? Не ще падаш. Дай! Бас трона тя, осма е тронал, я. Къде такова? Успяли! Успяха! Как аз успях? Защо срема ми? Давай. Браво. What the fuck is this, бе? Ще дурни си права. Няма чакам друг път някакво, защото съм много нервещо. Нервещо. Пишем. Давай, бе. Анте. What the fuck, как става бе нещо се? Какво стана? Аз скочих, минах куп, после бърнах се и паднах. Яко. Давай! Почнем се. Минада. Няма, аз никой не съм сказал. Не, това ще ми. Не се струва. Да ти кажа ли къде има дървени мечове? Знам къде е. Има и на друго място, където ще стига по-лесно. Знаеш ли къде? Опи, не си взех. О, зайки! Не се така. Ще рискувам живота си, хора. Давай! Не успях. Нали? Да. Аз там имаше едно зомби, едно прасе. Аз там не можа да знам. Прасе. Добре, връщам се тук. Аз взял. Рано. Спам. Поинтвам се. Давай. Нали си виждал къде? То паркър е с туклите от тата. Нали си виждал този паркър близо до лобито, нали го виждаш? Не. Да. Ако стигнеш догоре, до тази малката постройка горе, има един бутон, на където ти дава диамантини панталони. Искам го. Панталони ми бутуши,
Само пишката ми ще ме закрива. Само че много трудно се качи. Много трудно сколко съм направил. Вече аз само къде да ми видя, че забрах къде. Не го виждам. Желайте ми късмет, хора. Късмет. Късмет ми пожелайте, късмет. Ябълка! Вишна! Значи не обичам вишни. Мамо. Само че ти откъде минаваш? За този път минах там с тревата. И пак ли лаги, човек? Пак ли те лаги? Спичам съм тук глупости, мутности. Скачка с папка с геймсква я дирезам, я махай. Давай! Ти виждаш ли къде е портал към Ада? Не. Не. Аз там някъде в края на мапа, някъде близо, там, къде кажа, някъде близо до канката от Ада, има портал към Ада, където като влезеш там и ти дава диамантен наградник. Добре, защо се е по-помина? Съзнам, че много трудно се стигне. Трудно и от панталоните. Аз съм труден с панталони. Да, труден си да минава. Много труден, право. Не разкочи! Там, дед каза за портала. Не ми си го еса. Как се изгледа? Видя ли го? Сигурно не. Давай! Добре. Ай, вече сериозно почваме, хора. Изпеници. Плюс. Пепълски! Знака прът. Yes. Розгеймс, беги. Yes. Къде си? Успя ли? Къде си? Чакай, има... Ай, това съм... Къде си беше? Мина ли го почти? Не, аз съм там на дърво. На дървото? Да, но... Ама какво стана? Нещицата ме оцели. Кое дърво? Джунглото или дебелото? Ами как? Те вещиците по принцип в Майнкрафт, като удариш тогава, те цепят. Ама ти си ги направил само да те видят имената цепят. Да. Хай, ша. Почане се разда. Посайде! Дупенце. Yes. Голи мацки. Yes. Не се очана там. Един път умрях. Когато не съм. Те. Да ти почекаш ли нещо? Секси момичета. Не. Искаш ли да ти почекаш ли нещо? Секс. Искаш ли? Ама ти там, където са прасетата и зайците, там да излиза. Точно спалвам на зомбите, че си виждам зомбите. Аз съм го направо се спалват. Зомбитата? Да. Ти ще ми бъде супер трудно. Само ти кажа, има един емералден. Има една емералдна платформа. И да стигнеш там, на емералдната платформа, има един емералден паркър. И като го минеш, горе ти дава магически колби, с които можеш да енчантваш неща. Ама да се енчантнеш, трябва от някъде другите да открие съндък и да вземеш лазурите, защото тук с едно ясно се енчантваш лазурите. Сори, че показах камерата. Програмата да снимам на клип, иска да видя колко минути е сега свършвам. Това беше от мен. Ай, чао хора. Това беше не, това е втори епизод.